Здравейте хора, днес ще ви покажа как да наредите купчето на Рубик за по-малко от една минута или за около минута, зависи от вас. Така, оставяме купчето и на нашето устройство, завъртяваме се екрана, търсим ето това приложение Assolver. Ав... Ос... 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 Чакаме да се тегли и отваряме. Така, още тук съм се отворила нещо, извинявайте. Ами, така. Търсим някакво ще е нашето купче. В нашия случай е ето това. Мечи куп 3 по 3. Така. Моето купче ще го развъркам още малко. Така. Трябва да сканираме частите. Както ни показва там първата част завъртаме, както ни показва там. За да може приложението да ни покаже как да го наредим. Добре. Сега ставаме телефона и започваме да редим. Направил съм го на най-бавно, за да може да е най -лизно. Ако сте много добре, на най-бързо го направете. Аз ще го направя на някъде средно. Добре. Да започваме, вие виждате, ето там екрана някъде, така че е да. Добре, пускаме. Правим го както ни показва, за да можем да го наредим. Може да се го направите и по-бавно, ако искате. Но трябва да е същото като там, иначе няма да стане, нали? И успяхме да наредим купчета с помощта на това приложение. При мен стана по-бързо, защото просто не го разбърках толкова добре. Но ако искате, ако ви е по-трудно разбъркано. Да. Ако ви е по-трудно разбъркано, може да го направите за повече време. Ако ви е харесало това видео, може да дадете да, да, един палец нагоре и да се абонирате за моят канал. Долу в описанието има линк, откъде да си изтеглите. Долу в последното има линк за приложението, ако не ви се търси и да. Това беше от мен. Аз съм Рокипо и до нови срещи. Бай!